Всяка година светът произвежда над 34 милиона тона вино. След него обаче остава огромно количество отпадъци. Гроздово кюспе, което застрашава околната среда. В България гроздовите семки, макар богати на ценни вещества, се изхвърлят или изгарят. Те обаче съдържат мощни антиоксиданти, 4 пъти по-силни от витамин С. Антарта АД, заедно с учени от университет професор доктор Асен Златаров, работят по проект за валоризация на гроздовите семки и създаване на иновативна хранителна добавка. В последните 5-6 години започнахме интензивно да работим върху получаването на екстракт от гроздови семки. Защо от гроздови семки? Причината е, защото полифенолите са в най-високо съдържание в гроздовите семки – 70%. Световният пазар на екстракт от гроздови семки е оценен през 2023 година на 175 милиарда долара. Интензитета на растеж на производството на екстракт от гроздови семки се предполага, че ще бъде около 8,7% годишно. Разработихме един проект към Фонд научни изследвания. Този проект успешно приключи и от една година започнахме да работим с фирма Антарта. В предстоящия проект нашата цел е да продължим да получаваме екстракти от гроздови семки, освен това да ги обогатим с протеинидини, да ги обогатим с други екстракти, с цел да се получи синергичен ефект между тези два екстракта, за да може да увеличим още повече антиоксидантното действие на комбинирания екстракт. Извлечените екстракти показват антиоксидантни, антидиабетни и противовъзпалителни свойства. Продуктът има потенциала да подобри здравето и качеството на живот. Целта е гроздовите семки да се превърнат от отпадък в ценен ресурс, част от кръговата икономика и високотехнологичната хранителна индустрия. Научете повече или се включете в партньорството за едно по-здравословно бъдеще. Посетете нашия уебсайт.